Пролет пукна, Subaru-то не. Почти да е. Малко му беше тъгава зимата, но преживя. Малко е загубила някой цилиндър, някоя част от бронята, ама живо е все още. Въпреки че колата е в много лошо състояние, аз си я харесвам. Даже и така си я взех. Всъщност, намерих я преди около година изоставена зад един блок. Не беше карана от много време и направо се влюбих в нея и си казах, тази кола не заслужава да умира по този начин. Просто е така оставена зад блок. Да, разбира се, при мен може да не е напълно жива все още, но планирам да стане. Тя беше, така, доста изгнила, както се вижда, но беше със здрав мотор. На много от вас тази кола може да им е позната от зимния сезон 23-24 година. Имаше даже качена на някой YouTube канал. Леко паднала в една канавка, но това са някакви подробности. Майко, как мреш цените? Хайде! Браво! Понеже беше със здрав двигател, когато я взех, за разлика от сега, реших да си направя кефа, да видя какво прави Subaru-то зимата, което било голяма легенда. Леле, готино е! Готино е, само че счупихме и мотора. Сега следва пълна реставрация на колата, от до кърпене, претапициране на салон и правене на мотора. Но очакваме да излезе едно голямо бижу от тази неугледна в момента кола. Повече за тази кола, както и целият проект с реставрирането й, може да видите на нашия YouTube канал, линк към който ще има отдолу в описанието. В него ще качваме също други видеа с други коли, ревюта, събори и всякакви неща, така че надяваме се да се видим отново. Аз трябва да тръгвам, отивам да долея масло, защото се стъмни, а тази кола не знам ще ме прибере ли. Тонка, чакай, брат! Стой, бе!